вижте за какви наглеци става въпрос. Те наистина са наглите 18, не наглите 2. Тези хора наистина имат уникалната наглост да излизат и да казват ние второто правителство, трето правителство, пето правителство и не знам си какво си. Как е възможно едни хора, които виждат физиономиите си по улицата и как протестират гражданите срещу тях, да си позволяват въобще да ни внушават, че те могат да бъдат едва ли не, дори и хипотетично, могат да бъдат следващите управници. Аз си мисля, че по-голям цинизъм от това не съм виждал, не съм чувал. За мен това е ненормално, за мен това е недопустимо. Хората ясно излязоха по улиците и казаха, не искаме тази политическа система, която беше до момента, като визираха абсолютно всички. Тези протести, искам да, така, да отправя едно предупреждение към всички будни хора. Тези протести няма да спрат, докато не бъдат удовлетворени. Защо? По няколко причини. Защото те в момента не търсят от управлението и не само от управлението. Защото аз, като казвам управление, не смятам, че ГЕРБ са единствените управляващи. Това са хора, които си подаваха щафетата. Било то с БСП, било то с СДС. Въобще всички управления до момента. Тези хора показаха, че могат само да ръкопляскат едните на някой, който е абсолютен некадърник, било то на футбол и на тенис, а другия, който играе, да си мисли, че има качество. Как тогава може да предположим, че ще играе един човек, който виждаш, че се радва на незаслужени аплодисменти? Как си представите, че ще играе той в политиката или в каквото и да било друго? Естествено, че по същия начин. Той ще очаква аплодисменти за незаслужени неща. Затова тези хора никога няма да имат средства да се справят с проблемите. Никога. Най-важното е да веднъж за винаги да се разбере, че там ще бъдат само хора, които не са участвали във властта, и хора, които не са сервизирали властта, което е още по-грозно и гнусно. Това е което ние ще направим на следващите избори. Ще се опитаме да се явиме и да представляваме целият спектър на България, и то само от хората, които не са участвали във властта, не са сервизирали властта и които имат в автобиографиите си точки, в които да доказват, че това са успели хора. Политическият елит тук в последните дни се опитва да ни убеди, че протестите, които българският народ организира, са насочени единствено към ЕРП-тата и към високите сметки за ток. Българският народ протестира срещу монопола в банките, които отрепват българският народ с лихви, непосилни. Българският народ протестира срещу монопола в медиите, срещу медийните групировки, които обслужват властта, а които не дават точната информация и реалната обстановка в страната. Българският народ протестира срещу монопола в бизнеса, но най-вече българският народ протестира срещу монопола в политиката. Този политически елит, който имахме през целия преход, показва пълна импотентност в своята икономическа и социална политика, и затова в момента българският народ се намира в началните места за най-беден и най-нещастен народ, не само в Европейския съюз. Българските граждани не правят разлика между Доган, Борисов, Станишев, между ГЕРБ, БСП, ДПС и ДСБ. За тях всичко това е едно и също нещо. Всички тези хора произлизат от едно и също место, имат едни и същи шефове и единствената тяхна цел е не да помагат на българския народ, а да пълнят техните лични банкови сметки.